задачите като програмист. Днес ще ви разкажа всъщност как ние интегрирахме Eureka G-Code в Eiger с помощта на нашите партньори от Dittra. Кои сме ние обаче? Ние сме фирма, която се занимава с високотехнологични уникални машини за тютюневата, фармацевтичната и хранителна вкусовата индустрия. Може да се похвалим с 25 световно признати патенти, които всъщност са резултат от труда на над 50 инженери, които работят в нашия отдел. Всеки един от тях е на ниво експерт в своята област. Ами, 2500 машини сме продали извън граница и те работят над 60 страни. Това са нашите резултати и ние се гордеем с тях. Така, това всъщност е пакета, на който заложихме ние. Това е стандартен пакет Eureka. Това, което виждате, е всъщност какво ни предлага тя, какви възможности ни дава. Тя ни дава възможност да видим пълна 3D машинна симулация. Можем да сравним обработения детайл с това, което търсим като 3D модел. Може да проверим за колизии на инструмента с детайла. Друго много удобно нещо всъщност за нас е, че можем да стартираме тази G-Code симулация директно от CAMWorks, тъй като ние работим на CAMWorks. Много е удобно, когато работиш. Така, направиш си технологичен компонент, искаш да провериш всъщност какво се случва на машината. Директно експортваме G-Code, генерирам от CAMWorks към Eureka и ние можем да видим реално какво се случва. Така, тук вече е по-интересната част. И как всъщност ние реализирахме всичко това с помощта на CAM специалистите на Dittra? Ами, ние създадахме виртуални двойници на нашите машини. Ние имаме така машини с различни управления, си намери 820D, 840D, имаме и други, които са заедно габаритни детайли, които са с управление Хайн, което означава, че всъщност на нас не трябваха и постпроцесори. И това ще го кажа след малко. За виртуалните двойници, това, което направихме ние, че ние измерихме ходовете на нашите машини, ние взехме под внимание точката за смяна на инструмент, това нещо, което в украдената симулация на CAMWorks няма как да видите. Това са едни движения извън трасето на обработка на детайла и всъщност тези движения, които ние не виждаме в CAMWorks, създават най-големите проблеми за нас в производството. Затова решихме да заложим Eureka. И Dittra за нас създаде същите виртуални двойници на база нашите създадени 3D модели. За което благодарим, разбира се. Също така, държа да отбележа, че изготвиха за нас изцяло нови постпроцесори, които са универсално решение, защото те трябваше да работят и на нашите машини, и в Eureka G-Code. Така, тук може да видите нагледно всъщност какво представлява виртуалният двойник. В ляво в момента симулирам движение по осцели. Движение на шпиндела по осите активните Х, Y, Z. И всъщност това, което се вижда тук е, че машината е и до някъде опростена. Това нещо ние го решихме, за да може моделите да не бъдат толкова тежки, т.е. да се движи по-добре симулацията. Всичко това нещо, което ние проектирахме, измерихме нагледно и в Eureka, работи ето така, по този начин. Нещо друго, ние създадахме виртуални двойници, дори на най-малките детайли, гайки, шайби, като цяло закрепващите ни приспособления. По този начин, ние имаме сигурността, че създавайки тази технология, няма да има проблеми в производството, защото ние сме наясно какво се случва. Ние виждаме абсолютно всичко, което ни трябва. Така,
тази снимка, тя просто е една снимка на един големин китар, нали, за тези, които не са така камчета, но какво искам да покажа тук? Ами, написах, нали, оптимално използваме ремонтните ходове на машината. Накратко, какво означава това? Това означава, че точно е тази машина в момента, има 500 мм диапазон, в който може да се движи инструмента Pulse Kicks. Ние с тази блока и това скрепване сме достигнали 490 мм, сме заели от работното пространство на машината. Че тук говорим за милиметри вече. И както виждате, детайлите са обработени без проблеми. Защо? Защото просто виждаме какво се случва. И ние можем да технологираме до такава прецизност, че просто да нямаме проблеми при заходите на инструментите. Това е нещо, което много често се случва при нас. Еднаката гледна точка, колко е важна тя. Ами, доста. Това, което виждаме ние, е това, което ще видят операторите на машините в производството. Защо е важна тя? Защото понякога инструментите минават непосредствено близо до закрепващите приспособления. И нещо друго. Еврека Джико в случая ни алармира винаги, когато ние имаме колизия с закрепващо приспособление, когато инструментът навлезе в плотен материал на бърз ход, да кажем. Това е нещо, което тя ни информира постоянно. И всъщност, давайки ни тази сигурност, ние си оптимизирахме работния процес. Еми, това е едно детайлче, което, както виждате, единствено цветовете не съвпадат, но от лявата страна е действителният такъв, от дясна симулацията на Еврека. Мисля, че е доста реалистично и като цяло удовлетворява нуждите на всеки един технолог в момента. И мога да кажа, че всяка една модерно изглеждаща фирма в днешно време трябва да разполага с 3D машина симулация. И то G-code симулация. Ще поясна само какво означава G-code симулация. Това означава, че NC-кода, който сме генерирали, ние можем да го заредим. Дори да не сме проектирали този детайл, дори да не сме гледали на симулация преди това, при технологиране, ние можем с G-кода да видим всъщност тази симулация. Единствено, което ни трябва, е технологичното асембли на SolidWorks. Ами това, всъщност, което постигаме и това, което беше нашата цел, е естествено да има оптимален продуктен процес, което означава да намалим количеството брак. За да намалим количеството брак, се наложи да направим някои промени, като например Дитра за нас направиха онлайн обучение на нашите супервайзори. Тоест тези хора, намирайки се в производството, те гарантират за нашата работа на технологиите. Те са обучени и са годни за работа с Еврека. Тоест при възникнала ситуация, те всеки един момент може да заредят програмата в G-code симулацията Еврека и да проверят всъщност има ли проблем, няма ли проблем, как ще го решим и така. Защото всъщност те са гарант за нашата работа. Проверката се извършва също и на етап технологиране. Т.е. нищо не отива в производството преди нашите специалисти, супервайзори да се прегледали всъщност чрез Еврека това, което не иска с технологиране. Технология. Ами, още един слайд с гледната точка на оператора. Тук всъщност идеята да видите, че наистина става въпрос понякога за много малки разстояния, порядъка на милиметри. И всъщност ние имаме възможност преди да стигне детайл от производството да проверим от всеки възможен ъгъл всъщност каква е възможността да ударим някъде закрепващо приспособление, държач, инструмент или всичко. Ами, всъщност, аз искам да го
обща, че с Eureka G-Code ние затворихме един така цикъл за нас, който доста години търсихме. Ние искахме да направим така, че чрез SolidWorks, когато нашите дизайнери всъщност проектират детайлите на SolidWorks, ние ги технологираме на CapWorks, след което ги симулираме и ние затваряме един цикъл, който всъщност е от виртуалната реалност до производството, до реалния детайл, всъщност това, което се получава. Ние целият този процес можем да го симулираме. И това всъщност е голям успех за нас, с което ние се радваме, че получихме и подкрепата на титра и сме реализирали това. Не, много от сърце. Благодаря ви за вниманието.